Наскоро отминалият София Прайд фестивал парад на педерасите, лесбийките и транссексуалните в България направи впечатление не с вижданото от нас всяка година, а по-скоро с отчудващата реакция на две от политическите театрални трупи в парламента. Едната с, разбира се, наложен театрален и актьорски състав ВМРО. Другата, надявам се наистина да не е и тя театрална трупа, партията Воля на Марешки, направиха коментар относно провежданото мега събитие. Интересното е, че тези партии или театрални трупи си позволяват да правят негативни коментари относно провежданото събитие. Какво искаме да кажем ние? Тук основното, което трябва според нас вече да си дадем сметка, че тези хора представляват и са изразител на нормалната сексуалност в България. Нормата, която се генерира от множеството изповядващи дадено вярване или в случая сексуална ориентация. Повечето или голяма степен тенденцията за увеличаване на педерасите, лесбийките, транссексуалните, било то като физически предпочитания, но и по-скоро и много голяма степен и душевни такива, в България е тенденция, която обуславя и това, че в момента парад по-скоро трябва да се провежда, ако е за защита на малцинствата. Това е на хетеросексуалните хора и хората, които искат да имат семейства, където децата се раждат от баща и майка и имат, всяко дете има една майка и един баща и той не се сменя и върти в течение на годините, като днес едната година единия е мама, а другата година е тате и обратното. За съжаление, поне според мен, който представлявам и съм изразител на малцинството от хората, изповядващи хетеросексуална ориентация, считам, че най-леката дума е нелепа реакция върху на ВМРО. Как е възможно партия, която от демократичното европейско семейство, която има европейски депутати, която защитава свободата на вероизповеданията, на сексуалната ориентация, на демокрацията и залегналите европейски ценности в съвременната българска демокрация. Как е възможно, се чудим ние? Това е малко в кръга на шегата, но наистина, ако има някаква адекватност, би трябвало да се сложи край на проявите на мнозинството, което се преструва на малцинство и демонстрира по улиците на София претенциите си, че имало някаква негативно отношение или рестрикция към тези хора. Точно обратното. Хетеросексуалните са подложени на абсолютна дискриминация, невъзможност поради сексуалната си ориентация да намерят работа на високо държавно ниво и мъкването им или пък правенето на кариера в завзелите партийните държавно управление на България структури от подобия на хора. Това, че това седи в тайна и не се казва и не се признава, и може би все още прави педерастията, лесбийството и извратените сексуални отношения да изглеждат като нещо, което все още рядко срещано и е ненормално. Затова ние считаме, че нормалното, което е в момента, е всичко да е наобратно в България.
всяко нещо се крие и всеки да претендира, че е нещо друго. Истината да дискредитира. Затова много от нашите семейства са семейства под прикритие. Прикритие за това, че даден чичко е педерас и както повелява педерастията и модата, душевната и физическата, той трябва да съсипе, т.е. да изгради фалшиво семейство и да се прави на хетеросексуален. Тук въпросът е кога педерасите се правят на хетеросексуални. Това е краткият ми коментар. Ако считате, че има логика, подкрепете ни с свои коментари в нашата рубрика. В заключение, ако решите да се включите и да коментирате темата, малцинство или мнозинство са педерасите и хората с нестандартна, в кавички бих сложил, сексуална ориентация спрямо хетеросексуалните и нормалните, според мен, хора, и да вземете предвид и ужасяващото нещо, наистина ужасяващото в фалшиви семейства, които служат за прикритие на такива педераси, да им се сервира и допълнителна екстра от власт имащи същества с неясна сексуална ориентация, но с изключително желание да издевателстват на човека. Това е да им правят деца на техните жени и когато това дете се роди, те да бъдат с ясно съзнание, че то не е тяхно, но да се правят на щастливо, сплотено и образцово семейство пред нашето морално и общество, нетърпящо такива прояви. За съжаление, това не е за съжаление, това не е изолирано и единично като брой, най-малкото събитие, и ако, както се казва, рибата се вмирисва от към главата, се наложи като тенденция и модел за подражание, наистина, макар и държан в тайна, когато всички го правят, това ще стане една малка мръсна тайничка, която ще стане бомба от помия. Това е. Имайте го предвид, когато разсъждавате или искате да изразите мнението си по темата.